Бойс, весело посрещане на новата година и дано да ни е весело в момента на нас, защото направихме 8-7 плюс бейс от Centrium Icon Player Pick. Преди малко изиграхме квалификациите. Знаете, че Foot Champions е до вторник, тъй че днес направихме квалификациите на бързичко. 8 победи и 2 загуби. За жалост най-силната карта, която ни даде, беше рейтинг 8-3. За това, че утре и други ден ще има стримове, където ще играем 20 Foot Weekend и Games. Затаяваме Duck Boys и трябва да отворим вече някоя по-добра икона. Отворихме Смит и още една жена, забравих коя беше, Али от Франция, ЦМ, която е в състава и съм доста доволен от нея, за това, че Boys, let's do it. Fingers crossed да е нещо top of the top, преди да завършим годината. Let's do it, boys. 1, 2, 3, 4, 5. Отваряме пакета, boys. Player pick, fingers crossed. Анри. Come on, boys. Come on, let's do it. Анри, boys. Welcome to the club. Анри. Мислих да купувам Trailblazer Кристиано Роналдо просто за фън, просто за играта, защото съм голям фен на Кристиано Роналдо, но в момента нещата стават съвсем различни, защото Анри, welcome to the club, the Arsenal legend. Let's do it, boys. So, boys, утре се виждаме или евентуално може да пусна стрим днес, тъй че до скоро, бойс. Пожелавам ви весело посрещане на новата година, без изцепки и ще се видим скоро.